Крилато на реката да върне. Всички вие знаете, че миналата година бе спечелен проект "Сълджийството от занаята до атракцията" към програма "Автентичен фолклор" на Национален фонд "Култура". Не мога да не спомена, че в този проект участваха 100 организации и 18 спечелиха проекти, между които бяхме и ние. Проектът стартира на 1 март тази година. В началото на стартирането на проекта се събрахме всички партньори, направихме си план, програма, по която да работи всеки от партньорите. Най-напред бе създаден клуб "Млад изследовател" от ученици от езикова гимназия "Иван Богоров" с ръководител Нели Тодорова, които в продължение на 2 месеца правиха теренни проучвания в село Ябълково, в село Черноконево и се срещнаха с хора, които им разказаха за този един от най-важните поминъци на населението в региона. Следващата стъпка беше направата на каика. Каика бе направен от човек от село Ябълково. Този каик вече е пред вас и в момента пристъпваме към следващия етап на проекта, а именно пускане на каика по вода и демонстрация с каика. Да, разбира се. Разбира се. И така, кои са първите 2 желаещи да се качат на каика? Хайде, най-смелите. Айде на момиченце, ако му. Айде, добре, красиво. Хайде. До Одрин! Нашите прадеди са ходили в Одрин, така че до нас малко ги насилиха. вързване. Чакай, внимателно. Вижте го страх много. Седни сега, ако искаш. Вие сте вътре, още към средата. Към средата. Към средата, добре. И се пазите от асфалта. Дай ръка. Айде. Приятно плаване. Успех. Не е толкова страшно, нали? Да махаме ли? Ти? Николай. Краси Николай. Айде пак да всичките. Айде пак. Да си горе тръгвам до тебе. Аз ли? Можем да се сменим. Маце, хайде. Айде на тебе на сменим. Ами, за мен беше много приятно. Първо оцелихме хубаво време.
след което аз съм привърженик на лодките и ми доставя голямо удоволствие да се возя, особено на каик. Така върнаме в едно старо време, минало, защото в днешно време малко хора използват каиците. Въпреки малкото разстояние, но е много изморително, колкото забелязах. Самото бутане при придвижване. Да, особено срещу течението е много по-трудно. Много ме хареса, макар че в началото бях много стресната и много се притеснявах, защото в принцип много ме е страх от водата. Но в последствие наистина много ме хареса и съжалявам, че свърши толкова бързо. Но вие сега не обърнеш всичко. Сядай на най-лънчето. Точно. По-стабилен става, нали? Идеята беше разработена съвместно с историческия музей, като от опита, който имам вече с работата с проекти, ми даде така доста сериозна база, че без да има, особено в областта на културното наследство, историческа приемственост между по-стари майстори и подрастващото поколение, няма този ефект, който трябва да се получи. Така че младите хора научиха страшно много неща, както за сълджийството, така и за майстори каикчи. Срещнахме се с тук 7-8 човека, които ни разказаха доста подробно как се изработва каик. На една от срещите в Черноконево един от хората, потомствен гемиджия, беше направил и модел на гемия с това как изглежда. Оказва се, че аз знам много малко по тая тема. И за мен също представлява голям интерес да разбера наистина какъв е бил поминъка покрай река Марица. Основният поминък на река Марица е бил свързан точно с плаването. Гемиите са изпълнявали едни много сериозни функции от рода на фериботи. Гемията, която ни показаха като скица, се оказа, че е около 12 метра дълга, широка 5 метра и побира 3 каруци, една волска кола. И единствените възможности за преминаване на река Марица са били именно гемиите. Особено за хора, които имат ниво от другия край на реката, или хора, които пристигат по панаири, или хора, които карат стока за продаване. Така са плавали точно с гемии. Сълджийството също се оказа доста интересно. Марица от Пазарджик до Одрин е била интензивно използвана. Тогава, разбира се, нямало толкова прагове, свързани с строежа на мостове. Така че сълджиите са пренасяли най-различни стоки, като започнем от зърнени култури и стигнем до включително продукция от животински характер.